Да преминем най-после към първата стъпка. Тя се нарича цвете. За да направим, трябва да съберем всички бяли еджове около жълтия център. За да го направим, трябва най-напред да намерим някакъв едж, на който да има бяло. Например, ето този бяло-оранжевия. Сега трябва да го докараме отгоре около жълтия център. Това е най-лесният вариант, който може да ви се падне, и тук можем да го направим с един ход само. Втория вариант, който може да ви се появи, е ето този, да е най-отдолу и можете да го прекарате отгоре с два хода на предната страна. Следващото, което е може би най-трудното, е ето този вариант, т.е. от тук да трябва да го докарате тук. Това ще стане по ето този начин. Преместваме веднъж предната страна и след това го вдигаме отгоре. Тук в случая се нареди още един едж, но това не е задължително да се случи. Има и ситуации като тези и тук мисля, че отново можете да се разберете и без моята помощ. Преместваме горната страна, така че да освободим място за този едж и го слагаме там. Още една трудна ситуация е ето тази, когато този едж е разположен на това място, но вече имаме едж отгоре. Тук не трябва да правите този ход, защото като качите този едж ще изкарате друг. Тук по-добре не местете горната страна, освен ако не ви е по този начин. Трябва да се стремите свободното място да бъде или отляво, или отдясно на този едж, за да може, когато го готвите за тук, да извадите този едж, да качите този и след това да можете да върнете този. И така не губите нито един и всички са горе. Поздравления, току-що завършихте първата стъпка.